Красота от природата е изпълнена с практична и забавна информация книга, чрез която известният диетолог и специалист по биоколечение Бриджит Марс иска да ни помогне да станем най-здравите и най-красивите свои версии не само отвън, но и отвътре. Като тук тя споделя безценни тайни от хилядолетния опит на човека да укрепва и подобрява своето физическо и духовно здраве в теми като – Красив ум, здрава кожа, красива коса, здрава и красота за очите, дълъг и здравословен живот, храни за красотата или естествен път към здравословното тегло. И подчертава, че за нея човек е красив тогава, когато животът му е изцяло пълноценен. А за да постигнем това, трябва да се освободим от всичко, което не сме. Защото всеки от нас знае за популярните и нездравословни подходи към красотата, като вземането на медикаменти, използването на изкуствени продукти и прибягването до хирургическа намеса. И именно в това отношение книгата и красота от природата може да се превърне в истинско съкровище за своите собственици. Един наръчник, посветен на красотата във всичките и измерения, който ще ни помогне да се поддържаме здрави и хубави, независимо от хода на времето.